И добър ден на всички! Тук имаме една средна към голяма тиквичка настъргана на едро на риндето. Сложил съм една равна чайна лъжичка сол, разбъркал съм и сега оставям за 10 минути да се накисне с солта, да отпусне вода. Изтисквам с ръцете и сложих в този тензух, като започнах да го навивам, за да може да отпусне още течност. Ето от тиквичката колко вода отпусна. Сега ще я извадя от тензуха. Прифърлих я в тази купа. Отгоре натроших саламурено сирене, което е обезсолено предварително. Поръсил съм с една пълна супена лъжица брашно. Сложил съм и две яйца. Сега започвам да разбърквам това нещо, да се умеси хубаво, да стане еднородна смес. Поразбърках, ръснах малко черен пипер, една щипка, сипах и 3 супени лъжици олио и сега продължавам да разбърквам. И ето тук в една тавичка съм послал хартия за печене, която предварително намокнах малко с вода и стисках много силно с ръцете, да може да примахнем водата. Постиламе в тавичката и тук започвам сега да подреждам като кюфтенца. С помощта на тази цетка слагам си лъжицата в цетката от сместа, обръщам и слагам. След като приключа с това слагане, лекичко ще натисна отгоре кюфтенцата с лъжицата, за да станат малко по-плоски. И сега продължавам нататък. Ето, наредил съм ги вече. Малко станаха, понеже беше само една тиквичката в градината. Другия път ще направим повече. Сега съм се загрял фурната на 230 градуса и ги слагам да се запичат. В момента, в който започнаха да се готвят и да променят цвета тук-таме, намалих на 200 градуса. И ето тук съм започнал да правя бял чеснов сос, 40% майонеза, 60% кисело мляко, малко черен пипер съм поръсил. Сега тук ще добавя и 2 големи скелетки чесън, натиснал съм ги с ножа да стане на паста и разбърквам. И тиквените кюфтенца, печени тиквени кюфтенца са готови. И сега започвам да подреждам в чинийката. Тук е и белия сос, към който може да добавите и малко копър. Една секунда, че с една ръка работа и малко ми се хлъзга хартията по плота. Няма проблем. Ето, имаме страхотно нещо, тиквени кюфтенца с бял сос.